Бавно, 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 бавно. Експоненти, ако трябва. Слушали ли? Може много нервен. Такъв трябва да бъде. Дали е центровката как е стояне? Центровката е на 6. Как го дръпна. Шоферката не. Носа ли промчицата? Има някаква вибрация, или перката не е балансирана. Има ли тяга, Англия? Има. Силни чия. Защото сега снимам и Как е? не мога да го видя много. Копираш ли? Ми още не мога да го усетя. Леко му дава долу, на като е по гръб. Не, той му даваш не тръгва надолу. Да. Сега не барам елерона, тръгва нагоре. Не барам елеватора, искам да кажа. Иска тримване. Защото като го обърнеш по гръб, пък тръгва надолу. Нещо почти ли е това? Не, виж като му дам газ Да? от движение и ръгва нагоре. Ръгва нагоре. Значи е много хорошо. На колко лости виси, бе? Не мога да видя. Добре. Трябва някой да гледа. Това го аз ще гледам. 2%. На 70. Нормално, значи. Ще заболи врата. 100 мотор. Много дрънчи. Я и да не е разхвана Нещо или перка или оня кон с такъв купешки ли си? В смисъл... Фабричния. Откъде ще кацам, бе? Откъдето ти е по-лесно? Няма вятър грам. В момента... Откъдето ти е по-лесно, там мога да кацаш. Е, оттам напред захода. А по-отдалечко, че като го гледаме доста бърличък. Няма да е. Ще направи втори кръг, бе. Мазно. Ай, дори е. Вятърът ти е отчелно вдясно леко. Точно пред тръгвам, така че там е... Трябва му намаля. Стирай там. Добре си, добре си, добре си, добре си. Това му е първи полет с електричка. Той е едни големи... Той кара само DVG-та, бе. Един голям беше докарал тук. Ей, това че. Браво, бе.